Здравейте отново с въпроси, които са ви изпратили на електронната поща, скъпи приятели. Дейвид Петров или Давид Петров, не знам, се интересува малко повече от историята, от развитието на отношенията между Honda и Red Bull. Защо при тях се случи един толкова добър успех през последните години, едно добро партньорство, при положение, че с партньорството на Honda и McLaren нещата изобщо не можаха да се получат. Знаете, че развитието на отношенията между McLaren и Honda не бяха изобщо хармонични в новата ера на развитието на Формула 1, че Рон Денис малко твърде много натисна Honda да направят по-рано своето излизане в формулата, отколкото те бяха предвидили. В огромна степен се породи едно напрежение от факта, че McLaren бяха неудовлетворени от престането на Honda. Honda реално не бяха в добра кондиция, не бяха готови за това участие, което направиха. Искаха в същото време японците да направят възможно най-компактната задвижваща система, за да направят от аеродинамична гледна точка колата по-добра от всички останали и така нататък, но се стигна до един много тежък конфликт между двете страни и в огромна степен Honda бяха много разочаровани от отношенията си с McLaren. Знаете обаче, че и McLaren загуби страшно много в представянето си в този период от развитието на историята на отбора. И в следващия етап, когато Honda успяха да натрупат достатъчно данни, когато се разви тяхната задвижваща система, когато намериха верните решения, спомнете си с Sizero, с съвсем малкия задвижващ агрегат от една страна, самия двигател, но и примерно мотор-генераторната група, свързана с турбото, която беше много ниска, много неща, които след това трябваше да се подобрят. Разказвали сме много подробно в списанието, буквално стъпка по стъпка, как се промени задвижващата система и Red Bull се възползваха от това, че Honda натрупаха много добър опит, че действително развиха цялата технология. Спомнете си, че имаше един сезон работа с Торо Росо, с реално сегашния отбор на Алфа Таури, преди това да преминат към задвижващите системи на Red Bull. В същото време пък Red Bull не бяха доволни от работата на Red Bull на Renault, простете, в последната част от сътрудничеството, нищо, че постигнаха и толкова много успехи преди това. И нещата се получиха в това сътрудничество Red Bull Honda. Honda финансираха и развитието на самия автомобил. Сега продължават да снабдяват цялата структура за задвижващи системи в Milton Keynes за Red Bull. Продължават и с някои, бих казал, интересни изследвания, идеи, които да развият в Red Bull. И просто има едни такива етапи, които няма как да бъдат прескочени. Мерцедес още преди да започне хибридната ера в 2014 година, имаха две години, един много дълъг период, в който развиваха задвижващата система. Рено смятаха, че много лесно ще направят една крачка напред. Ферари също се оказаха, че не са намерили най-добрите решения в тази епоха, докато Мерцедес инвестираха, направиха една наистина изключителна задвижваща система с много добра и аеродинамика беше колата и беше на светлинни години реално над останалите. Honda започнаха цялостното си развитие много по-късно от това, което направиха Мерцедес. След това вече полека-лека нещата се изравниха. Но Honda винаги са били, тъй като и въпросът започва с това за тяхното историческо развитие, Honda винаги са били много методични, не толкова бързи и експресивни при взимането на решения. Още 60-те години, когато за първи път влизат в Формула 1. После 83-та година, когато беше първата ера, в която те реално доминираха във Формула 1. Първо работеха с един много скромен, много малък отбор Спирит. Натрупаха доста сериозен опит с Стефан Йохансон, който беше пилот тогава, и полека-лека с Уилямс, после и с Макларан, стигнаха до успехите. Така че това е в общи линии
така, за мен е част от историята, има страшно много детайли, страшно много компоненти в цялата тази история, но факт е, че Honda така или иначе отново стигнаха до върха в Формула 1 и то успяха, макар и миналата година да спечелят само конструкторската, т.е. само пилотската титла, не можаха да вземат конструкторската. Пяк бяха удовлетворени, защото и конструкторската беше близо. Просто сезона не се разви по възможно най-добрия начин. В ключовия момент, в който те имаха предимство пред Мерцедес, след това Мерцедес отново успяха да вземат най-добрата преднина в финалната фаза. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.